Здравейте, приятели на народната песен и приятели на китарата. Днес ще ви покажа как да свирим песента Лудо Младо по аранжимент на Куку Бенд. Искам само да предупредя, че съм я извадил по слух и съм я нотирал и съм я адаптирал, да кажем, за интерпретация на една китара, така че да не звучи толкова симпъл. Всички познаваме оригиналната версия, тя е народна и е в размер, в неравноделен размер 7-8. Но характерното при аранжимента на Куку Бенд е, че те я модернизират, изправят я в друг размер, по-модерен 8-8, който е еквивалентен на 4/4. Оригиналната версия на Куку Бенд е в сол минор, така че който може да пее, не като мене, се слага като дастера на трето пракче и свирайки абсолютно същите позиции, които свирах преди малко в ми, само че транспонирани в сол минор. И оригиналната версия звучи ето така. Наистина много красив аранжимент, но се връщаме в ми минор. Започваме с интрото. Интрото е изградена на една простичка мелодия, която се чува постоянно в така на фон, която е ето така. Тази мелодия е изградена и цялата интро с съответните арпежи, хармония и така нататък. Сега ще я видим. Започваме бавно с дясната ръка. Поставяме ми минор, 7-8-9 пратче. Първа, втора, трета струна. Ла минор с едно малко баренце тук на пето пракче. Забележете самия арпеж на дясната ръка. Баса е винаги шеста струна, празна, в първите три такта и в четвъртия промяна в ла.
първия път има промяна в хармонията. Има един малък разкрач. С едно легато. Два пъти повтаряме. Това беше интрото. Съответно ще поставя таблатури, за да ви е по-лесно, а не да ви пълна видеото с някакви изречения и реплики, които може би да разбирам само аз. Така че искам да го направя възможно най-простичко за вас. Просто следвайте таблатурите, нищо повече, не да си плямпам и да си измислям глупости. Съпрана професор. Продължаваме с куплета и припева, за да ги свържем с интрото. Интрото свършва ето така. Така свършва интрото и свързваме веднага с първи куплет. Китарата имитира мелодията на гласа. Хармонията е ми минор. Септима, до мажор, сол. Два пъти. На ръчица бела и моми. И преминаването от куплета към припева последния начин. Сол към ре мажор. Ми минор, до мажор. Ре, ре с ба, с бас фа диез. Сол, ре септима, до мажор, сол. Отново интрото. Който може да пее, може да си вкара ето тази мелодия. Много красиво наистина.
мелодията на китарата се понижава, а гласа се качва. Наистина, красота. И това е. Това е главно урока. Пак ви казвам, следвайте партитурите. Те най-лесно ще ви опътят за начина на свиране. Това беше всичко от мен. Дано да ви е харесало урока. Довиждане! Как да стане?